Майка ти колко време стана са и бе, ти не знаеш от кой си е. И кой ще каже, че ти си ми син на мене, да? Кой ще каже? Ще лапаш, няма ли къде? Май не са, бродник. Как на 4? Нямаше да скажи. На 4 още по-добре. Майка ти шиба, мръсна шиба. Дей, бане, върна себе туе, ко. Ще стане убо. Ако беше Гитлер, ти не си Ще почна да еба, няма си сини да гаса. Кото? Мара, Марендар, вие сте от нашите. Зато и не искам да ви псувам, уважавам. Вас ви уважавам. Аз вас ви уважавам, да знаете. Българите искам да ги беси. Българите искам да ги беси. Ко правите? Ко да правите? Значи, българите искам да бъде, аз ваши Але в момента супер много се гледа, че се гледам в кауза и да ми много да. И ко правите? Ко става, бач? Види си той точно статния пак дори така. Ей, бачи, ко става, майко, мога си хубава. Мога си хубава, човека, ти, бей. Каква смивка правиш? Алеле. Алеле. Човек, алеле.